И така, първи гост в предаването ни днес е председателят на Комисията по енергетика в Народното събрание и бивш енергиен министър Делян Добрев. Здравейте! Здравейте! Отдавна ви каним, но мал шанс, че попадаме точно днес в деня за размисъл на изборите и трябва да очистим от разговора всяка политика. Разбира се. Можем да направим експертен разговор за енергетиката, нали така? Много енергийни теми се натрупаха на куп през тази седмица. Но да започнем от добрата новина, че отменена глобата на България от съда в Люксембург за 77 милиона. Точно така. Това е едно дело, което се води 3-4 години и което дело е заради това, че Европейската комисия ни глоби с 77 милиона заради, според тях, нарушаване на пазара на конкуренцията на пазара на газ в България. Европейската комисия ни наложи санкция. Народното събрание взехме решение, че България не носи вина и възложихме на Министерски съвет да води дело в Люксембург. И според мен това е първото дело, което България печели срещу Европейската комисия в Люксембург. И съда задължи комисията първото, да ги върни. В енергетиката или първото изобщо? Мисля, че първото изобщо. Аз не знам да има други дела, спечелени от България срещу комисията. Съда задължи Европейската комисия да върне на България 77 милиона, които ни беше глобила. Защото ние не сме нарушавали конкуренцията на пазара на газ в този период. Става въпрос за период от 2010-2015 година. Това е добрата новина, но през седмицата имаше поредица от не толкова добри, не толкова радостни новини. Да започнем с цената на тока. Не мина през Народното събрание отмяната на ветото на президента. Отхвърлено беше само на ниво парламентарна комисия по енергетика върху поправките в закона за енергетиката, които всъщност въвеждат либерализация на пазара на електричество, включително за битовите потребители. Ако отмените ветото на президента, какви цени на тока очакват битовите потребители, господин Добрев? Ами първо, в следващите 2 години и половина за потребителите няма да има никаква разлика, защото тази либерализация за потребителите от 1 януари 2026 година. А либерализацията на пазара на едро е от 1 юли следващата година, но тя не касае регулираните цени, защото такива ще има до края на 2025 година. Наистина не можа да мине вето, не можахме да отхвърлим ветото, защото вчера колегите управляващи отказаха да се явят в парламента. Обясниха го с това, че в последния предизборен ден ще се води популизъм и те не искат по този заради това да се повлияе на изборите. Само че в БСП и Възраждане, които са тия, които щяха да правят популизма, те ги нямаше в зала. Тоест очудващо е защо останалите не дойдоха. Добре, но ако минем на чисто експертно ниво, господин Добрев, какво се получава след 2026 година за битовите потребители? Какви ще бъдат нашите сметки? И тези механизми за компенсация на определени битови потребители, които са в нужда, при положение, че отпадат в този закон, как хората в енергийна бедност ще бъдат компенсирани? Механизмите за компенсация ще работят от 1 юли следващата година до края на 2025 година. След 2025 година имаме вече определение за това кои хора са енергийно бедни. Само тези, които са енергийно бедни, ще получават по-ниска цена на електроенергията, т.е. ще бъдат защитени. Останалите ще плащат толкова, колкото струва цената на пазара. Сега тук трябва да отбележим, че имаше период. Разбира се, това беше по време на COVID-кризата, но наистина имаше период, в който цената на свободния пазар беше по-ниска, отколкото регулираната цена. Виждаме, че цените на електроенергията тази година, в сравнение с миналата година, се успокоиха и сега са на равнище около 200 лева. Миналата година стигаха и по 800 000 лева, спомняте си. А регулираната цена е около 115 лева, т.е. пазарната цена в момента не е много по-различна от регулираната цена, която КЕВР определя за регулирания пазар. Така че, ако тази тенденция на... Ами, средната цена за годината е под 200 лева на свободния пазар. Тоест, ако тази тенденция продължи, защото има логика да продължава, защо пада цената? Защото има все повече инвестиции в ВЕИ, например.
Има дни, в които събота и неделя, например, когато е хубаво времето, през деня цената е 0 лева. Дори има случаи, когато е отрицателна цена, т.е. ползваш електроенергия вкъщи, ако си на свободен пазар, и ти плащат за това, че ползваш електроенергия вкъщи в определени часове. Т.е. тенденцията е цената на електроенергията да се нормализира, плавно да спада в следващите 2-3 години, заради по-големия обем от инвестиции в ВЕИ сектора. Ние само за последните 12 месеца удвоихме размера на ВЕИ-тата в България и това доведе, както ви казвам, в събота и в неделя за тези нулеви отрицателни цени в определени часове. Добре, но при определени обстоятелства, които могат да вдигнат цената на тока, как ще реагира държавата? И ще останат ли определени домакинства без ток? Пак уточнявам, че тази либерализация след 2026 година. Да, за тогава. Между другото, ние нямахме крайен срок за тази либерализация. Този срок е заложен от управляващите в план за възстояние и устойчивост. Тоест, ако не си бяхме сами сложили този срок, никой нямаше да ни накара да либерализираме пазара в следващите 2-3 години. Но пак искам да кажа, тези, които имат нужда, ще бъдат защитени. Тези, които нямат нужда, ще си го плащат след 2026 година. Тоест, не би трябвало да има хипотеза, в която някой остане без ток, както вие казахте, защото ако има риск някой да остане без ток, то този човек е в групата на енергийно бедните и трябва да бъде подпомогнат. Да, но групата на енергийно бедните и дефиницията за енергийна бедност е доста по-стеснена от тази в останалите европейски страни. Това е една от критиките към този закон, към поправките в него. И до 2026 година има време, така че дефиницията за енергийна бедност и не само тази дефиниция, да, и всичко друго, което не е съвсем прецизно в закона, може да се поправи сега. А може ли да се удължи срока след 2026 година? Президента има, не може заради плана за възстояване и устойчивост. Това е основна цел. Нали предоговаряме в момента заради ТЕЦ-овете? Нищо не сме предоговорили за сега. Европейската комисия казва, кой ви караше да се подпишете. Няма да казвам кой се подписа там на този документ, защото сме ден за размисъл и не искам да ни санкционират това предаване, че правим агитация или нещо друго, но ние имаме подписан документ, в който е ясно, че 2026-та трябва да либерализираме пазара. Но президентът има своите основания в аргументите за ветото, защото те казват, например, че ние не сме проиграли модели за това как ще стане, как ще се извършва компенсацията към ЕРП-тата от 1 юли следващата година, защото по отношение на пазара на едро, тази либерализация не става 26-та, а става в средата на 24-та. А това е съвсем скоро, това е след 6-7-8 месеца. И въпреки, че ще се случи след 6-7-8 месеца, механизмите, по които тя ще става, не са съвсем ясно разписани в закона. Но тъй като този закон е от тези, които са по плана, пак ще кажем по ПВУ, и ние го разглеждахме в едни безсънни нощи, а Министерството на енергетиката 2 години не може да направи по-добър закон, нямаше време да уточним всички тези детайли. Но все пак и до 1 юли имаме време, така че ще можем да коригираме, да дадем повече подробности в закона. Добре, сагата с дерогацията на Лукойл. Какъв финал на тази сага предвиждате? Аз се надявам това правителство или следващото да започне най-накрая да изпълнява закона. Защото ние от януари месец имаме прият закон в Народното събрание, който казва, че трябва да се събират 70% от свръхприходите в Лукойл и да се разпределят на хората. Как се формират тези свръхприходи? Благодарение на дерогацията ние позволихме на Лукойл да купува евтин руски петрол. Всички други рафинерии купуват петрол по $100, например, а Лукойл купува по $60-70, би трябвало да купува по 60, защото има и таван на цената на този петрол. И тази разлика от $40, за съжаление, от началото на войната остава в полза на Лукойл и потребителите не печелят нищо от това. Аз бях направил една табличка, не знам дали можем да покажем във вашето студио. Може да, камерата ще покаже близък план. Какво има в тази таблица? В която се виждат цените на сорта Brent, т.е. това, което купуват всички останали по месеци, и се вижда и цената на уралския нефт. И в следващата графа има разлика между двете цени и в петата колонка е количеството, което Лукойл купува в барели. Т.е.
Ако сметнем разликата в цената, руският е по-ефтин. Между 10 и 30-40 долара по-ефтин в различните месеци. Умножено по количеството, което всеки месец купува Лукойл, се получава, че за този период от началото на войната до сега, всъщност до края на септември, още нямаме данни за октомври, те са натрупали свръхпечалба в размер на 1 милиард 650 милиона евро. Тоест това са 3 милиарда лева. И от тези 3 милиарда лева българският потребител не е взел нищо. Ние си плащаме горивата по 3,30, по 3 лева. Миналата година плащахме и 4. В същото време сме издействали, държавата издейства тази дерогация на рафинерията да купува ефтин руски петрол. Добре, Лукойл даде обаче съвсем различни цифри. Финансовото министерство пък коригира техните цифри. Въобще, как да се ориентираме в този хаос на цифрите, които ни се поднасят по отношение на Лукойл? Не знам колко ще звучи сериозно, но ето това, което аз ви показах, са най-правилните цифри и те могат да се докажат много лесно. Те може да се вземе една справка от агенция Митници, която вероятно ще покаже точно това. Това, което казва всъщност защо се получава разминаването, защото знаете, че във всяка една фирма счетоводителя може да напише, че има печалба или няма печалба. Има хиляди счетоводни трикове, амортизации, загуби за минали периоди, хиляди начини, по които една печалба да бъде намалена, да бъде свита законно и една печалба да бъде увеличена. Финансовият министър точно дава пример с годините 2009-2020 година, когато Лукойл е декларирала загуба от 1 милиард 800 милиона лева. Декларирала е загуба, защото те правиха инвестиции и ги амортизираха. Точно с такива счетоводни трикове. Но тогава те нямаха дерогации и купуваха скъп петрол, а не ефтин руски. Тогава руският петрол има периоди, в които беше по-скъп руския петрол, отколкото останалия петрол в света. Тоест ние се намираме в тази извънредна ситуация от началото на войната. Тази ситуация нямаше в предишните 12-15 години, за да се твърди, че тогава също е имало печалби, защото тези печалби не са били облагани. Нещо повече. Вие си спомняте, че горивата никога не са ставали 3 лева в последните 10-15 години. Бяха между 2 и 2,50. Последния ден на ГЕРБ горивото беше 2 лева и 3 стотинки. Сега е 3 лева, миналата година лятото беше 4 лева. Тоест, те може да са работили на загуба, обаче пък ние плащахме два пъти по-малко за горивото, което ползвахме. А сега, добре, 4 милиарда правят печалба, внасят в бюджета 400 милиона. Кое е по-добре? Да плащаш на бензиностанцията 2 лева за горивото или да плащаш 3-4 лева на бензиностанцията, те да плащат някакви смешни 400 милиона на фона на 4 милиарда печалба и ние без да знаем къде отиват изобщо тези пари, защото взема ги бюджета, харчи ги за нещо. Но кой ги е дал? Потребителя. Вместо по 2 лева бензина го плащаме по 3 или по 4. Добре, вие дадохте срок Лукойл да внесе 500 милиона в хазната. Те излязоха със своите цифри. Финансовото министерство излезе с коригирани данни. От тук нататък какъв е изходът? Ако Лукойл не внесе тези пари, които вие сте изчислили, че Лукойл дължи, дерогацията пада, така ли? За мен е много по-важно не толкова да си платят данъците, тях трябва да си ги плащат. Обаче те данъците влизат в бюджета и отиват кой знае къде. А да дадат компенсация по закона във фонда за енергийна сигурност. От които да се вземат 73 стотинки на литър. Точно така, която компенсация трябва да бъде 70% ето от тази сума, която се генерира благодарение на дерогацията. Ако се вземат 70% от тази сума, тези пари свръхпечалбата, която държавата им е издействала, защото благодарение на държавата те имат дерогация. И се съберат тези приходи в фонда за енергийна сигурност, това ще позволи да се компенсира всеки литър бензин и дизел на потребителите в България с 73 стотинки. И този закон го приехме още януари месец. Той е в сила от януари, само че две поредни правителства нямат интерес да приложат закона. Те не работят в полза на потребителите, а работят в полза на Лукойл. И после се сърдят, като казвам, че всичките са на хранилката ми, на хранилката са. Защо не връщат парите на хората? Ще ли да ме съдят? Ми да ме съдят. На мен ми е важно обществения интерес, мен не ме интересува това, че Лукойл ще ли да се разсърдят.
Работниците в Лукойл обаче в петък направиха блокада на магистралата при Бургас. Работниците в Лукойл ги заблуждават техните началници на синдикатите, защото и не само на синдикатите, началниците на предприятието, защото собственика на предприятието иска да продължи да си работи с евтин руски петрол. Какво значение има за работещите в предприятието? Дали шефа им купува петрола по 70 долара или по 100 долара? И той го купуваше на по-високи цени, защото руският беше на по-високи цени преди войната и те пак си получаваха заплатите, нали така? Тоест, с какви танкери ще пристигат в рафинерията, няма отношение към работните места и към заплатите на тези хора. Като печелят милиарди последните две години Лукойл, да не би да дигнаха двойно и тройно заплатите, не би да взимат по 10 000 лева тия хора там. Попитайте ги, не вземат, въпреки че печелят милиарди. Лукойл заради дерогацията, която държавата им издейства. Тоест това няма да окаже премахването на дерогацията, ако те не спазват закона и не дават компенсации, няма да окаже влияние нито върху броя на работните места, нито върху размера на работната заплата. Още една тема от последната седмица. Президентът сезира Конституционния съд за новите енергийни вноски върху вноса и транзита на газ през България. Миналата седмица Сърбия и Унгария излезнаха с съвместна позиция срещу тази стъпка на България. Тази седмица президента сезира Конституционния съд. Нужна ли беше тази стъпка на България за 20 лева на мегават час отгоре за газа за Сърбия и Унгария? То въпросът е дали тези 20 лева на мегават час, които представляват примерно 20% от цената, са разрешени съгласно европейските правила. Разрешени ли са или не? Защото в нашата конституция има ред, който казва, че има член, който казва, че българското право, българските закони не могат да противоречат на европейските след влизането на България в Европейския съюз. Аз лично имам опасения, че тези 20 лева противоречат на редица директиви и регламенти на Европейската комисия. И сега се опитват управляващите да ни обясняват как Европейската комисия се била съгласила и била дала зелена светлина. Само че аз четох много внимателно какво са казали Европейската комисия и те не казват това. Какво казват? Те казват, че подкрепят санкциите срещу Русия. Ма нашата такса няма нищо общо с санкциите срещу Русия. И второто изречение на комисията е: получихме вашето писмо и ще го разгледаме внимателно. Това им казва комисията на този етап. Т.е. те нямат одобрение от комисията. Но интересно е защо се прави. Според мен се прави, защото приходната част в бюджета не излиза. За тази година, вероятно, ние ще съберем с около 2 милиарда лева по-малко, отколкото планираните приходи. За следващата година трябват още повече разходи, а ние още от тази не можем да съберем приходите. И затова целта на финансовия министър е да заложи ни 3 милиарда лева кух приход, който няма да получим. Но ще си го запишем в бюджета, все едно, че ще го получим, защото от другата страна ще се сложат 3 милиарда лева разходи и по този начин ще се... Няма се балансира бюджета, разбира се, защото ние свикнахме последните години да е винаги... Ако е така, ще излезе на дефицит. То е винаги на минус 3%. Само че ако не ги заложат тия кухи приходи, ако искат да изпълнят обещанията, които са дали, дефицита ще стане минус 6-7%. И тогава вече ще гледаме еврозоната през крив макарон, което вероятно пак ще се случи, тъй като ти като заложиш кух приход, рано или късно тази измама ще стане ясна на всички. Нали? Те няма да ги имат тия пари, няма да влязат. Като не влязат, пак дефицитът няма да е минус 3%, ще е минус 5 или минус 6 или колкото се получи. По отношение на... И те до толкова, само едно изречение, още ако ми позволите, и те до толкова вече нямат буфери в бюджета, че ако започнат да режат капиталови разходи тази година и до година, за да могат да се свият в 3% дефицит, то ще се окаже, че ние се отказваме да усвоим европейски средства, за да може да държиме бюджета в рамките на минус 3%. Разбирате ли? Защото за да си поискаме парите по ПВУ, например от Европа, ние преди това трябва да сме ги изхарчили. Обаче ако ги изхарчим, а нямаме срещу тях приходна част, ние ще минем над 3% дефицит. Тоест ние сега ще вземем умишлено решение да се самонараним, като не използваме парите от Европейския съюз по оперативни програми, по ПВО и така нататък, защото се опитваме да се свием в рамките на минус 3%.
А защо се получи така? Защото се раздуха всичките социални плащания през последните няколко години и в момента се получава ефекта на снежната топка. Нали? Тя като тръгне снежната топка, много трудно се спира. До година трябва да имаш индексиране на пенсиите съгласно швейцарското правило, т.е. разходите, че със сигурност почват да растат. Ти няма как да ги балансираш и затова правят тези измами с въпросните 20 лева върху газа и 3 милиарда лева кухи приходи, които няма да дават. По отношение на атомната енергия, понеже разговорът ни върви към края си, беше взето решение тази седмица за нови две мощности в Козлодуй. Миналата седмица беше взето решение за АЕЦ Белене. Поставя ли се кръст на проекта Белене? Измества ли се всичко към АЕЦ Козлодуй или за Белене все още има шанс? Няма никакъв шанс вече за Белене, защото след началото на войната в Украина, рано или късно тези технологии и изобщо руски централи в Европа ще бъдат забранени. Все още няма санкции върху ядрената енергетика, но строителството на една ядрена централа отнема 10 години. Тоест, кой може да гарантира, че следващите 10 години няма да има санкции за ядрената енергетика? По-скоро ще има още следващата или последващата година. Тоест, този проект Белене с това оборудване приключи. Нали, това оборудване го даваме на Украина срещу 200 милиона. Точно така. Стана ли нещо този въпрос? Има ли придвижване на тази сделка? Не за 200 милиона. Ние за това оборудване сме дали около 680 милиона евро и решението на Народното събрание е, че не можем да го продадем за по-малка сума от тази, която ние сме платили. Интересното в случая е, че и каква е разликата между България и Украина. Ние имаме ключово оборудване с дълъг цикъл на производство, но нямаме централа. Това оборудване, например, 10% от необходимото, за да построиш една централа. От другата страна, те имат цялата централа без нашето оборудване. Тоест, те могат да вземат нашето оборудване, да го сложат, да го монтират в тяхната централа и тя да заработи още следващите няколко години. И от тази гледна точка България е единствения продавач на това оборудване, а Украина е единствения купувач. И ние тук сме в ситуация да спечелим и двете държави. А по отношение на 7-8 блок, това е чисто нов проект с най-модерната, най-съвременна технология на Westinghouse AP1000 по решение на Народното събрание. Този проект не почва сега още през 2012 година с лицензиране на площадка с ОВОС и така нататък. Ако всичко върви наред, ако финансовия министър не източи енергетиката допълнително тази година и ние можем да си го позволим. Тези блокове трябва да заработят първия през 2033 година, а втория вероятно през 2035. И това какво означава? Колко ще се увеличат мощностите за ток? И всъщност колко от този новопроизведен ток от тези мощности ще влезе в микса, така че да понижи цената на Вече няма да има такъв микс, защото пазара ще бъде либерализиран. Но колкото повече инсталирани мощности имаме, колкото повече производство имаме, колкото повече предлагане имаме, толкова по-ниска ще бъде цената. А ако говорим за ядрена енергетика, тези два нови блока са по 1200 мегавата, т.е. 2400 мегавата инсталирана мощност. Плюс старите блокове са 2 по 1000-2000, т.е. ние ще имаме 4 блока с обща инсталирана мощност 4400 мегаватта. Разбира се, трябва да направим уточнението, че старите блокове, 5 и 6, максималният срок, в който техния живот може да бъде удължаван е 2047 и 2049. Т.е. за около 15 години ще имаме 4 блока и след тези 15 години, след 33-та, разбира се, не от сега. От сега, ако сме 23-та сега, 47-та е след 24 години. Но ще има определен период, когато ще работят 4-те блока и след това трябва да изведем от експлоатация 5 и 6 и ще останат единствено 7 и 8 новите блокове, които са минимум с 75 години живот, който може да бъде удължен с още 25, т.е. тези два блока могат по гаранция на производителя да работят 100 години. Благодаря ви много. Делян Добрев в студиото на предаването Брюксел 1.